Искам да ви приветствам най-напред с добре дошли. И се надявам, че този път сте пътували по-добре. В сравнение с миналия път, когато наистина пътуването е било малко некомфортно. Ние направихме този път едно много хубаво пътуване, перфектно. И винаги с голямо удоволствие, че ви намираме тук в България. Това е повече от 10 години, когато ние редовно идваме в България. Et même si notre aide est minime, c'est toujours avec... И може би нашата помощ е минимална, но винаги. Avec un grand intérêt que nous préparons. Но с голямо желание ние я подготвим. Вече толкова години правите дарения за българските здравни заведения. Какви са ви впечатленията с всяка измината година? Надявам се, имате различни впечатления вече за здравеопазването в България. Comme ça depuis de beaucoup des années que vous venez en Bulgarie, quels sont comment vous surveillez le système de la santé en Bulgarie depuis des années? Chaque année, c'est mieux ou pas? Oui, je vais très bien. Не намираме много голямо подобрение на здравеопазването в България. Не консентом е нещо импортан, но ние виждаме едно много голямо усилие в болницата на Червен бряг, което от няколко години много добре поддържана. Et je pense qu'il y a des efforts importants qui sont faits. И мисля, че се правят много големи усилия за болницата. Какъв съвет бихте ни дали на нас българите? Какво трябва да правим, за да подобрим нашето здравеопазване? Какво не ни недостига? Je pense qu'il vous manque la même chose qu'en France, c'est un meilleur gouvernement. Мисля, че ви липсва същото нещо като във Франция, добро правителство. Parce qu'en ce qui concerne le personnel médical et la direction, je pense qu'il n'y a rien à redire. Всичко, което е медицинска дейност и управление на болницата, нищо не мога да кажа лошо. Добре, благодаря много за това интервю. Ще време ли си покупо се по русет интервю? Надявам се да се срещаме и за бъдеще. Жестерка му се рева офетюр. И поводите да бъдат само хубави. И тужур, адек, по-собени. De toute manière, nous sommes en principe toujours là au moment de Pâques. Във всеки случай, ние сме винаги тук около Възкресение. Et nous allons dès notre retour préparer le prochain congrès. И щом се върнем, започваме да подготвим следващото идване. Благодаря още веднъж. Merci.